30% от българите имат ген, който всъщност предполага към тромбофилия, което е свързано с хиперкинетичното разстройство. Има едно задържане в емоциите. Застиваш в някакви такива емоционални състояния, ти всъщност си предразположен към всичките тези болести. Но тук не е основа задържането, а генетичния материал. Здравейте в канала на Анима. Нашата мисия е да правим безплатно съдържание, за да може да помагаме на хората, когато не могат да посетят психолог или психиатър. Консултацията при психолог и при психиатър е препоръчителна, когато човек усети, че има проблем. Но е добре да има такова съдържание, за да може хората да си помагат, когато няма такава възможност. Ако ви хареса съдържанието, което правим, се абонирайте за канала ни. Здравей, Петя! Здравей, Иве! Днес ще си говорим за така наречената модерна диагноза дефицит на внимание и хиперактивност. Но нека първо всъщност да обясним понятието какво всъщност наистина представлява дефицит на вниманието и хиперактивност. Това е състояние, в което много хора напоследък, които четат, се самоопределят. Но тук, за да се постави такава диагноза, първо трябва да има страдание, така наречено 6 месеца, с продължително 6 месеца и трябва да има доста от симптомите. Това е състояние, което се диагностицира в детска възраст. Неврологично състояние, което всъщност може да се терапевтира с медикаментозно лечение и с психотерапия. При възрастни, интересно е, че открито е, че при възрастни продължава от детска възраст. Не може да се развие при възрастен човек. Но това вече не мога да кажа със сигурност, тъй като няма изследвания, които са ми попадали след 70-та година. Всъщност последното е тогава. Има биологични фактори, които влияят. Нали, и в миналия подкаст стана въпрос, че всъщност биопсихосоциалният модел е основата на всяко едно състояние и това да се формираме ние като личности, такива каквито сме, са нужни генетичната предиспозиция, личностната предиспозиция и средата, в която се развиваме. Също мога да добавя и употребата на психоактивни вещества, защото когато има такава, защото вече отиват в съвсем различна сфера. И всъщност споменах психоактивните вещества, те са всъщност едно от симптомите. Когато човек има такова състояние, би могъл да залитне там, защото има една по-нетрезва оценка, когато има една импулсивност в това състояние и много често хората залитат в тази посока. Каза биологично, задължително ли когато родителя е диагностициран с хиперактивност или дефицит на внимание, детето на 100% и то унаследява тази диагноза? Не е задължително, разбира се, но това, което и казах за биопсихосоциалния модел, средата, в която живееш и наследствеността, която приемаш от родителите си, всъщност е така добра основа, за да се създаде, за да се получи това състояние. Други рискови фактори при отключване на хиперкинетично разстройство е недохранване на майката и лоша бременност и ранно раждане. Когато преди 37 седмица се случи това, има риск. Но истината е, че има проучвания, които са съвсем нови, които показват, че 30% от българите имат ген, който всъщност предполага към тромбофилия и което е свързано с хиперкинетичното разстройство. Това е много обяснено и психотелесната психотерапия го казва, че всъщност когато ти задържаш, има едно задържане в емоциите, задържане в застиваш в някакви такива емоционални състояния, ти всъщност си предразположен към всичките тези болести. Но тук не е основа задържането, а генетичния материал. Тази диагноза всъщност значи много трудно се поставя при децата и нали, едно дете много трудно да се диагностицира с това. Всъщност кои са правилните методи ние да наблюдаваме и кога е момента да потърсим помощ от специалист за нас или за нашето дете? Сега, при възрастни се диагностицира по-трудно, но при деца много по-лесно, защото те имат много изразени симптоми.
те нямат маската, не прикриват това състояние. Докато възрастният понякога се научава социално да бъде по-адекватен, на социална компетентност, нали, да не показва своите така, тревожности, които отвътре излизат. Така, при деца, при момчетата се наблюдава по-често. Те са непоседливи, стават по време на урок, прекъсват, трудно фиксират вниманието си. Сега, едно голямо уточнение, което да направя, е, че тази диагноза се дели на 3 типа. 3 различни са. Едното е хиперактивност, другото е дефицит на вниманието и третото е комбиниран тип. Двете са коренно различни, третата е съвкупност от предните две. И всъщност при възрастни се определя много по-трудно, защото там хората се научават на социалната компетентност, което казах, и прикриват това, което всъщност им идва импулсивността. Нали? Започват едни такива модели, които са по-социално приемливи. Въпросът ти беше как да диагностицираме това. Кога е момента всъщност, какви неща да наблюдаваме в себе си или при детето, преди да потърсим специалист? Когато започва да пречи. Лошото е, че ние свикваме с това, като с камъче в обувката и си мислим, че ние сме си просто такива. Това е нещо, което може да се излекува. Може да се посети специалист-терапевт и с психотерапия да влияеш върху това състояние, за да може да бъде в твоя полза. Няма нужда да стоиш в някакъв дискомфорт и всъщност да имаш само загуби в живота. Защото хората с такова състояние, или възрастните с такова състояние, всъщност те започват да занижават, няма хармония в живота им. Или много се съсредоточават в някои от нещата, които правят, или всъщност не ги правят както трябва. Тоест, дефицит на вниманието не им позволява да прочитат, примерно, едно условие на задача до край. Или има един 3-минутен тест, който пускам понякога, когато работи с групи, и там е много интересно, че много малко хора могат да прочитат въпросите до край, като това е първото условие. Прочетете всички въпроси преди да започнете работа. И след това има 20 задачи, 18 задачи, и последният отговор последната 20 точка е: сега се върнете на точка 1 и точка 2 и направете само това. Значи, само докато те слушам и знам, че вече аз страдам от дефицит на внимание. Всички ние от този забързан живот и тези възможности, които са навсякъде, и тази информация, която е навсякъде. Всъщност, това е едно страхотно поле, което е така много плодородно, за да ражда такива хора, които са хиперактивни или да им липсва фокус върху нещата, защото всъщност искаш много неща да свършиш, много неща да направиш, много неща да си купиш, много неща да прочетеш и нямаш време за всичко. Тук, ето, точно вече в контекста на това, което казвам, идва и следващия симптом, който е неприоритизиране. Има и един така интересен гуру, който обучава лидери, който казва: не може да ръководиш компания, ако не си оправиш леглото. Тези много неща, когато се съсредоточаваме, всъщност не дават ли те поле да станем още по-разсеяни и постоянно да искаме да бързаме, да свършим и това, да свършим и онова, и в същото време, нали, след това нямаме това концентрирано внимание в едно, защото ние вече сме дали фокуса си в още 5 различни неща. Точно така, затова трябва приоритизиране. Най-важните неща, кои са. И всъщност пък фактора време, който най-много нагнетява напрежение, трябва да бъде съобразен. Сега, например, попадаш в задръстване. Ето, следващата точка. Хората, които са с хиперкинетично разстройство, с дефицит на вниманието, не могат да чакат на опашки, не могат да чакат в задръстване. Нали? Те са супер избухливи, супер гневни в такива ситуации, което е супер излишно. В това време всички знаем, че в големите градове има задръствания. Ти трябва да стигнеш от точка А до точка Б и съответно на това, на часа, в който тръгваш, че ще има задръстване. Защо трябва да се ядосваш на това? Трябва да го приемеш. Не може да го промениш това задръстване. Нито, че днес звали, можем да променим това, което се случва. Затова, когато го приемеш, можеш малко да рационализираш, т.е.
Да, аз съм в задръстване, ще пътувам 30 минути. Защо да не си сваля една хубава книга, примерно, от приложението, което ползвам за слушане на книги. Или пък една хубава лекция на някой, който ми харесва. Всъщност ти всъщност изчакваш спокойно в задръстването и слушаш нещо, което ти е полезно и те ползва. Няма нужда да стоиш и да се нервиш, че другия не мърда 1 метър напред, като има 17 коли преди него. Това приемане всъщност става много трудно. И нали, да пречупиш себе си. Може ли да ни дадеш, например, някаква техника или нещо да справим, което защото за мен да приемеш нещо, то е малко свързано и с твоя майндсет, което да пречупиш собствените си разбирания става трудно. Аз както казах, това е диагноза. Ти не можеш да се бориш срещу диагнозата без да имаш техники. Това е хубаво да потърсиш адекватна помощ при психолог или психиатър, който да ти помогне. Не се изключват нито един и нито другия. Нали? А когато е по-тежко състоянието и виждаш, че това е човек, който започва няколко различни курсове по различни професионални квалификации. После нищо едно от тях не завършва, не започва да работи още, става на 30 и няколко. Нали, не може да се съсредоточи в нищо, което прави. Целият живот му е пълна каша. И тогава, всъщност, е хубаво да се потърси терапевт. Дали психиатър и психолог. И когато се коригира това състояние, човек започва да живее в комфорт. Да, техниките, аз ще дам няколко техники за хората, които намират някакви симптомчета в себе си, мънички. Но когато говорим вече за диагноза, 6 месеца продължителност и много от симптомите, и това пречи на функционирането нормалното, пречи на взаимоотношенията. И още една точка тук. Проблемни взаимоотношения имат тези хора. Тогава не може само с тези техники да се справи човек. Тогава е хубаво да има лекарство или да ходи на терапия. Тези техники са mindful упражненията, техниките за спокойствие, Анима приложението, всичките записи вътре, които са за спокойствие, за справяне за емоционална свобода, за справяне с тревожност, за справяне с, ако щеш, вредни навици. Има толкова много интересни техники, които може да се вземат от онлайн пространството. Но разковничето тук е действие, защото всички ние откриваме в себе си понякога такива симптоми и си казваме, аз съм си такъв. Да. Какво да направя? Такъв съм си, да ме приемат другите, ако искам. Да, но то пречи не само на другите, то пречи на теб. Как да се справим с тези ежедневни малки неща, които ни разсейват? Тези упражнения по mindful, които казах, физическа активност и изморяване на тялото. Значи, когато човек е по цял ден на компютъра и работи, не е възможно да бъде съсредоточен 100% през целия ден. Дори един студент, когато се подготвя за изпит или когато ти трябва да направиш някакъв доклад или нещо, няма как от целия ден да бъдеш фокусиран в това. За това са направени учебните часове по 45 минути, има междучасия между тях, за да може мозъкът се фокусира за определено време, после трябва да си почине. Затова е хубаво да си направиш почивка, 10 минути, да си направиш една mindful упражнение или една медитация, да рестартираш компютъра. Това е абсолютно същото, като един бъгнал компютър. Нали, за всичкото, което говорихме до тук, и overthinking, нали, с всичките неща, за които е ставало въпрос на нашите подкастове, всъщност упражненията са това, когато сам можеш да си помогнеш. А това ме навежда на мисълта за свръхкритичност. Когато пък искаме да свършим всичко на всяка цена и си казваме, аз нямам време за почивка, аз нямам сега време да обърна тук да слушам 10 минути нещо, което да ме успокоява, аз имам задачи, те трябва да се свършат. Или работата ми не позволява аз да отделя 10 минути за тази почивка, но аз искам да съм продуктивен. Чудесно. Караш по магистралата своя хубав автомобил и всъщност нямаш гориво. Подминаваш бензиностанцията, защото нямаш време да спреш да заредиш. И стигаш ли до някъде, когато ти свърши горивото? Абсолютно по същия начин. Това е абсолютно същия пример. Ти не зареждаш, натоварваш се още, защото имаш много задачи. Но тук разковничето също е, че ти не си продуктивен толкова, колкото би трябвало да бъдеш. 10 минутки, в които ти ще си подариш да се успокоиш, да си рестартираш компютъра, след това той ще работи по-бързо.
Сигурно ти се е случвало да ти бъгне компютър и да го рестартираш. Да, разбира се. И тогава какво става? Чакаш да зареди нещо, не може да се отвори никаква страница, пробваш, казваш какво става тук сега от интернет. И в един момент рестартираш и после всичко започва много бързо да върви. По същия начин. Когато бъгнеш в работата си, отиваш да направиш една обиколка на стадиона до вас или пък правиш си едно mindful упражнение, хапваш нещо, защото пък тук витамините и минералите всъщност са изключително важни, които приемаш с храната. Ако си на някаква диета, която е изчистваща и която в която нямаш нищо, което да нахрани мозъка, има много по-чести такива бъгвания. Другата тема е, че е хубаво от време на време да си правиш такива прочиствания на организма. Да, това е друга тема. За микробиома, но това ще го говорим друг път. Те изключително важно е, защото и при една бременност, когато майката е пазила някаква диета и се ограничавала, за да не се случи това неприятно нещо, да надебелее много, тогава също би могло при плода да се отчете такава диагноза след години. Напомням ви, ако ви е харесало съдържанието, харесате видеото и може да се абонирате за канала.